Нашата програма продължава с изпълнението на група номер 20. Младежка танцова коледарска група при читалище Умение, град Ямбол, с ръководител Елиян Христов Кисьов. Zavlači se Božja majka, grada Jerusalema, Hristere Bože kuvatele, 606 angelca, od Jehaže do koleda, grada Jerusalema, Hristere Bože kuvatele, 606 angelca, da se rodi maška rožba, grada Jerusalema, Hristere Bože kuvatele, 606 angelca, maška rožba, vladaj Boga, grada Jerusalema, Hristere Bože kuvatele, 606 angelca, oj na zdrave, vladaj Boga, grada Jerusalema, Hristere Bože kuvatele, 606 angelca, 6 angelca, arkangelca, grada Jerusalema, Hristere Bože kuvatele, 606 angelca. Славен се, момчета! Славен се! Събрали ли се събрали? Само румонци коледари, где е път пътували, где е друн друмували, бели набоща опръскали, черни връви подпетили, росни кълпаци порусили, с мидом китки потрошили. Дойде стина техния стар старник, стар думаник. Малко потропали, много повикали. Той не беше някой лош човек, зъл човек. Дай беше добър човек, че си излезе босна ръга, босна глава и кротко попита: ой, ви вас непознати хора, ако сте зли душмани бостанджии, ще ви даря стънка с евангелишка. Ако сте добри гости коледари, ще ви даря с жълта букличка, с руино вино. Всички отговарят в един глас: ние не сме зли душмани бостанджии, най сме добри гости коледари. Той се радва, обрадва, че се запретна ръцете до лактите, че се изми ръцете, че се изряза ногтите, че се облъкна ключа бое, че извади златни алтари, че ги вере пригере, че и кане прикани на неговата буша трапеза. На буша трапеза се виеше вид преди кравай, а на кравай се сливаха света Никола с дебелите калове, свети Иван с тежките редове и света Пенка с сладките медове. Благословен дошли, амин! Амин! Голяма нива, малки кръстци, малка нива, големи кръстци, сред нивата дюлчица, под дюлчица люлчица, в люлчица малък Иванчо.
Баща му го люлееше, а майка му го пееше. Нани минари малък Иванчо, нани да раснеш да пораснеш, да станеш като баща си, вакушатов шар. Белгара си кози пасеш, прасно мляко да доиш, бяло сирене да сириш, на пътници и друмлици да даваш, бащини майци грехове да плащаш. Раснал пораза наш Иванчо, му стана като баща си вакушатов чар. Белгара си кози да пасе, прасно мляко да дои, бяло сирене да сири, на пътници и друмлици да дава, бащини майчини грехове да плаща. А най-ми стана каймана, враг е дявол, че нахупи една капа с два коля драка, че се потегли нагоре и надолу, по седенки, още по веденки, че ще стъпна на мермер камък, че ще извади свирчица. С свирчета свирна, на момите къла стигна, коя манчета е прикадила, коя хляба е сгорила, коя телците не е изкарала. А най-малката мома Ангелина 99 хляба е сгорила. Майка е грана една крива купилица и я прогна в една крива улица и я кълнеше. Мор дъще, клекта дъще, иди навариш повече на бакачика, че не си знае двете очи. Иди в агъра, катаритни катъра, иди през почи два трапа, да се чупеш и двата крака. Нашата мома Ангелина твърда и игрива, не отиде вари на почна бакачика, да си извади двете очи. Не отиде в агъра да ритни катъра, ни отиде да прескача два трапа, да се чупи двата крака. А нас се извади най-новата щерга, 99-та ми, че се ви преви, отже се здрав змия пещерица, че закапа за горната чуна, че да тече, а подерния е долната, майка и пак е кълнеше. Моля дъще, кета дъще, всичко през кум за грош правиш, на кум през пет ръка нацелваш. Амин, душна! Амин!
ръководител Иван Симеонов Ангелов.